Minsk hat auch seine Muskeln. Ja. 2000 човека, къде се събраха в тази зала? Извинете, вие от не сега София ли сте, извинете? Да, не сега София. Никой си има и самото ищо си. Не, ще запъря мача, ама ли въпрос? Не, ще ви интервюираме, накрая на среща ще ви интервюираме, накрая на мача.